Серенгета е хубаво. До там е поне седмица. И в Самбуро е красиво. Да. Градинари къде е? Аз не го видях. Освободих го. Наложи се. Ама май не ти слуша за фермата. Имаш ли копчета? Ти какво правиш изобщо? Шия ти ризата. Не. Не го прави. След закуска веднага ще замина за Самбуро. Ти току-що се върна. Дали си ти ме помоли да я взема? Добре. Едва ни отказах, помисли, че няма да ти хареса, но защо да й отказвам? Да, прав си, не ми харесва. Искаш ли? Карам, не прави от мухателство. Тогава я откажи заради мен. Какво ще искаш после? Защо твоята свобода да е по-важна от моята? Не. Каран, аз не съм ограничавал свободата ти. Да, но не ми позволяваш да се нуждая от теб, да разчитам на теб. Свободен си като вятъра. Аз имам нужда от теб, Денис. Аз не ти трябвам. Ако умра и ти ли ще умреш? Нямаш нужда от мен. Бъркаш желаната с потребностите, както винаги. Света, който искаш да построиш, няма любов. Ще има, но без да я доказваме. Тогава живей на луната. Защото не искам да живея както искаш ти. Само един ли е правилният начин? Смяташ, че ще харесвам Фелисити? Не. Аз смяташ, че ще се обвържа за нея. Не. Тогава не се безпокой. Ако ти е безразлично, защо упорстваш? Знам нещо, което ти не знаеш. Има неща, които се струва да имаш, но те имат цена. И аз искам да съм едно от тях. И няма да го допусна, Денис. Нямаш да представа как ми въздейства това. Преди мислех, че не искаш нищо, но не е така. Искаш да имаш всичко. Едновременно. Тръгвам за Самбуро. И тя ще дойде с мен. Тогава се изнеси от тук. Добре!